Конкуренцията при SUV моделите не спира да се ожесточава. Hyundai е от сериозните играчи в този сегмент с над 7 милиона продажби на Tucson до момента. Но компактният модел се радваше на повече интерес в Америка и Азия, отколкото в Европа. Целта на сериозно променения дизайн на новото поколение е да поправи това. Разликата се вижда почти от космоса. Предната решетка е станала гигантска и е получила така наречената диамантена шлифовка. Тя плавно прелива в LED-фаровете с много характерни дневни светлини, които се виждат само при движение, в покой те са просто красив елемент. Но не само отпред новият Tucson е променен спрямо предшественика си. Самите пропорции са променени, добавени са и изцяло нови цветове. Цели три на брой. Джантите са от 17 до мегаломанските 19 цола. Интериорът също е съвсем различен. Зад новия кръстат волан се крият цифрови прибори, а централната конзола е с 10-инчов централен дисплей и преобразен панел за управление на климатика. За съжаление, и тук удобството на управление пада жертва на модата. Вместо бутони и въртящи се копчета, вече има сензорни полета под обща повърхност. Качеството на материалите и изработката изглежда солидно, в тон с похода на Hyundai нагоре по ценовата стълбица. Най-сетне вътрешността на Tucson отговаря на тези амбиции. За пътниците отпред и отзад е осигурено удобно пространство, въпреки че дължината на колата се увеличила само с 2 см, до общо 450. Порастването на ширина и височина е още по-скромно. Предната пътническа седалка има удобен бутон в облегалката, така че и шофьора да може лесно да я мести напред-назад. Или поне така е в високите версии, като тази, която тестваме. Невидима, но важна иновация е централната въздушна възглавница между седалките. Нейната функция, дано не се налага да я проверите, е да предотврати сблъсък между шофьора и пътниците вътре в купето. За жалост, задната седалка не може да бъде местена на релса, но пък можете да променяте ъгъла на облегалката и да се поизлегнете, когато решите. Багажника побира 550 литра, скрит зад врата с електрическо задвижване. Ако смъкнете задните облегалки, обемът пораства до 1725 литра, което би трябвало да ви стигне дори за чифт велосипеди. Tucson споделя платформата си с наскоро обновения Santa Fe. С него общи са и въведените хибридни модификации. Всички бензинови модели на Tucson се задвижват от 1,6 литров 4-цилиндров турбомотор, който може да е от 150 до 235 коня. Ние опитахме варианта с 180 конски сили, съчетани с 7-степенен автоматик с два съединителя. 48 волтов хибрид и задвижване 4x4. Предполагаме, че това ще бъде най-продаваната версия на този автомобил. Волтовата система означава, че автомобилът е подпомаган при потегляне и ускорение от усиления стартов генератор. Но няма да можете да се движите изцяло на електричество. Удобство на технологията е подпомагането за движение по инерция, при което автомобила влиза в специален режим. Като динамични свойства, този двигател няма да влезе в залата на славата, но осигурява достатъчна тяга и активна динамика за семеен автомобил. Средният разход от около 8 литра на 100 км не е сензационен, но е напълно приемлив за бензинов автомобил с висок център на тежеста. За първи път Hyundai предлага тук системата Highway Driving Assist, която поддържа сама не само скорост, но и лента и разстояние до предния автомобил. В някои държави тази система ще позволи и шофиране с предсказване на релефа и динамиката на завоите. Така автомобилът автоматично ще намалява при предстоящ завой, като колата ще съобразява адекватно скоростта спрямо сложността на пътя. Друга любопитна иновация, която вече видяхме в Kia Sorento, са дигиталните огледала за обратно виждане. За разлика от Audi e-tron,
тук корейците не са се отказали от традиционните огледала, но вградената в тях камера предава дигитален образ върху таблото при включен мигач, така че нищо да не ви изненада от сляпата точка. До Sony има и една гениална функция за всички, които си гледат екрана на смартфона, докато седят за дръстване. В момента, в който автомобила пред вас тръгне, звуков сигнал ви напомня, че е крайно време да излезете от Facebook и да потеглите. Колата идва с пълен набор от датчици, сензори и камери за паркиране, които подпомагат маневрирането и ви карат да забравите, че все пак управлявате относително висок и обемен автомобил. Разбира се, това важи за версиите с високо оборудване. Базовият Tucson започва мъничко под 50 000 лева, но тествания от нас модел вдига летвата до цели 82 480 лева. В цената е включено практически всичко, което можете да поискате от съвременен автомобил. Отопление и охлаждане на предните седалки, кожен салон, панорамен отварящ се стъклен покрив, всякакви системи за сигурност, поддръжка на Apple CarPlay и Android Auto, електрически седалки и какво ли още не. Като абсолютна стойност, тази цена може да изглежда висока, но също толкова високи или дори още по-високи станаха и цените на конкуренти, като Volkswagen Tiguan и Peugeot 3008. В крайна сметка, избора пак опира до дизайна.